Se композира, черен влак се композира, черен влак се композира, Ленчеве, от Бургас за София. Аре, гуски, мати! Какво става? Сотне кера в чора, бе! Ево, да седне в къде, брат. Така се възбуждам, като седа в мен. Тръгнали, къде отиваме? И сега, какво става? Всичко отработка на войните, виж ли, брате? Да, бе, виждам се. И сега, виж го, Бранко, бе! Няма да гледам. Пуши ли си в колата? Не, брат, не се всичко. И сега, какво правя? Сега си говорим за метрото. Какво правя? Трябва да го направят до нас, въртеж, че ми писна да се прибирам пеша всеки път от некъде. Да, бе, верно, и до нашия се насвинявате и трябва да се прибирам от некъде си до нас, въртеж. И верно, и аз е така цифра пъти от партията, от това акция се прибираме примерно с това ватко и... Ева стендъра му устата, брате! Черен влак се композира, Ленчеве, от Бургас за София. Преди колко години чухте за първи път, че в София ще се строи метро? Точно когато започнаха да го купаят. Но тогава не чух. А спомняте ли си преди колко време го отвориха? Метрото? Да. Може би при 4-5. Повече са. Не са, мисля, че повече са. Бях 15-16 годишна, като се возих, като се обикалях в метрото. 10. Казах ли? 20 до 15 бях. Какво? Спомняш ли си първи път, като се качи в метрото? Да. Как беше? Добре, цялата това момичета обикаля на метрото като децата. Без маршрут? Без. От едната спирка до другата, до последната. Виж то? Така ни беше кеф. Какво може да ти се случи в метрото? Какво може да се случи? Да се блъснеш някой госпожица, какво може да се случи? Личите. Ще кажа. И така, блъскаш ли се с някой госпожица? Не ми се случва, ма да е толкова късмет. Ще кажа на тебе. Метрото след 10 години ще бъде идеално. Аз сега работих в пролетта. Жоро Татев там сега е технически ръководител. Така. Предприемаше ни от пляцата, ако знаеш, на Света неделя, на гърба на Върховния съд. Чакаме още работници. Там бъдих палет, тия жълтите палета са извадени целите, всичките. Наредени палета. Метрото трябва да стане. И казаха, че некъде до сега са до къде трета градска, тая окръжна болница, на там вече движат за към Младост. И ако го направят това нещо, ще видите, че София малко ще отлаби с това натоварване. А метрополитена, ако го направят, как сега се планува, и след това да мине Лъвов мост, там казаха, централна гара нагоре, още по-добре ще бъде, съгласни, но да се действа. Ето тия японци, ти знаеш, че ние работиме и те снимат, преди да почнем работа го снимат и след като съм работил, до 5 часа го снима пак, какво съм свършил. Снима го. И това е един вид интервю за общ работник, дали да те приеме или не. Разширето на кюшето. Трябваше да пуснем отсечката, ако помниш, за Велик ден да пуснем и оня, дойде Бойко Борисов да отреше една отсечка, която имаше, да ги правим, и точно на Велик ден ги пуснахме. Работихме до 9 часа вечерта. И успех. Успех, как не? Аз отидох у София, аз отидох у София, аз отидох у София, Ленчеве, занаята да уча. Метрото вече стана на 10 години. Това е толкова хубаво. Метрото го чакам от 80-та година го чакам и съм се настанила в Люлин, защото ще има метро. Това беше причината? Да. И съм толкова доволна, че стана най-после и вече и на 10 години. Ползвам го с удоволствие и се чувствам бял човек. Прави ми впечатление, че много прилично се държат хората в метрото. Така ли? Не се заглежда много, но пътниците в метрото са различни от тези в обществения транспорт. Какви са пътниците в обществения транспорт? Немарливи,
понякога ръсни и това нещо много прекрасно там. Като тук много прилично общество. Не се срамувам, че се возя в метрото. Люлин не е гето. Тук живеем много интелигентни хора. И с метрото Люлин е далече пред много други райони на София. Не научи занаята ленчеве, най-научих любовта. Не научи занаята ленчеве. Кажи бе! Чакай, че са стана в някаква кола сме тук, ни снимат с камери, това. В някаква кола сме снимат с камери, глупости. Ще ви даваме. Не знам, някаква е така, се закачурихме вътре. Как казвам се на Аз ще кажа си да спът на брак и още една. Ма ти не се друсиш, бе. Кой? Не бе, някакъв помяра е така я разцъква. Някакъв педофил и направо са тръгнал да цуи, не е страх да излезне. Сеща се. Ма какъв е този случай, бе? Какво разправяш по телефон? Абе, моята стана? приятелка някакъв помяра е такова, я разцъква е така някакъв педофил скапан. И аз нали спрашвам от тех и тя трябва да Ма къде е отида. това? Пред блока ли? Какво стана? Абе, той живее на нейния етаж. И я закача. Да, бе, я закача някакви таки са направо тръгнал да е целува. И аз си викам, али излезни, викам, с мене спокойно, тя че ни набие това. Ма това от кога е така, бе? Вие какво правите по този въпрос? Чакай, какво става? Шо са мене на камерата, бе, братле? Ти за какво си, бе? Аз по принцип ходя от вчера с нея. Сеш си? Да. Леко, че смачка с тези. Ма вземи някакви мерки, бе. Да, бе, да, Как ще се закача? сега сигурно и люта ще ходим в тех направо. Ей, какво ще прави? Направи, че му правим червата Африка север, не ме реши. Ти на колко години си, бе? Колко ми даваш? 13. Соте кера. За малко не познат. 13 и малко. 13. Колко? 16? Да. Значи вие сте били на 6, когато метрото се е появило. Стига. Еби. Метрото от 10 години. От колко? От 10 години. Аз съм бил на 7. Той бил на 8, ти на 7, ние на 6. Чакай само тук на къде венеците? Метро 2 месеца Те болели ти си. си зух материала, сега ще всичко разработка. Че сега ще извиш тук в дясно, чули първата влезе. Там Ясно, десно, да. Тук в тия малките. Чакай. Да влезе малко гетата. Първият път, като се качихте на метро, спомняте ли си? Да, аз си спомням, много всеки ти това. Какво беше? Аз помислих, че това е влака с трева, братле, заклем си като бех по-малък. Стана вика, стана метро, цак, трева, онова, сеш си. Буташ билетчета, влизаш. Може и на първо име само. Ти? Сантино. Абе, Сантино. Дай си речета. Съкям се, бе. Да, бе. Това е единственото има в България. Кажи си как ти се показва. Се представиш Не ми ли вериш? Какво е това? Италянско, брат. Ма, какво? Защо така? Вашето нещо се решили или? Ето, даже билечи от Или имаш метрото. италианци? Ето, виж. То е използвано това, не ми трябва да. Сантино. Стефанов Ивов. Ама що с италианско име? Не знам. Така се реши. Да. И Не, примерно майка ми е Леонсия. Леонси. Ма нямате нищо италианско у вас. Абсолютно, вижте, Така че сме сте решили. беге. Абе, защото сме военни, бе. шефче. Защото сме военни, ще изкараме си затвора, машина за бе. убиване, бе. Аре, Чакай, ку! аре, чам.